Здравейте, зрители, аз съм Тап. Сега с X-дистрибутор сме в казиното на Star Wars Dot Republic и познайте кой спечели джакпота. Аз или X-дистрибутор. И естествено, че аз това е... Аз спечелих джакпота също. Ами нищо не си спечелил, беден цигнин. Това е... Спечелих от малките машинки. От малките машинки нищо не си спечелил, Значи, вижте сега. Един жетон ви струва 1000 кредита, което е страшно малко. Аз купих 6 жетона и спечелих това. Нали, ето, вижте, така големите струват по 50 000, което е скъпичко, а малките по 1000. Аз купих 6 малки, спечелих един голям от малките машинки, след това отидах, дадах го, тук при големите и вече аз съм голям. А пък то X-дистрибутор 50 и кусур жетона големи дади, ма нищо не спечели. Защото то тук трябва малко... Защото мога да си го позволя. Да, аз не мога, ама имам голямо чудовище. Тупц. И така, сега тук почвам. То. Какво купуваш жетони, бе? Мачкам го. Много яко чудовище. X-дистрибутор... Чакайте, X-дистрибутор сега ще пусна машинката. Абе, нищо няма да спечелиш, подигравайте му се в коментарите. Чакай сега. За малко, върнаха ми. Нищо няма. Някакъв тук спечели. Те хората печелят, ама ти няма да спечелиш никога. Не спечели. Много ясно. Много яко чудовище, нали? Не, яко, това не е голямата простира. Да. Ако някой ти го дава, ще ревеш на земята, ще паднеш. Тук е. Това знаете ли за кой се пази? За мен, когато това остаре и умре, това да ми го дадат. Тук ще дават, бе? Ти нищо не знаеш, ти си на републиката на смотания флит, там дето бедни нямате нищо. Бъгнати са ви машините. Аз съм на Наршадъл. Да. Това не е Републик Флит, бе. Ама си републиканец, вашето е различно. Само империята. Това също е много яко. Ама... Оля, аз вече си изхабих половината чипове, 35 чипа. Да, ама няма да спечелиш никога. Почвам да чупа машините, да не спечели никой друг. Така, застава се и почти... Ти се ли гъбиле? Какво е? Имам чудовище, ти не. Те фойерверки, знаете ли за кой са? За мен. Чакайте. Не са за теб, това са за баба Пенка. За баба Пенка голям прост. Сега ще си пусна от моите, къде са? Каква беше картинката на? О, да! Нищо не си спечелил. Спечелих! Какво? Върна ти жетона. Ето. Тези фойерверки вече са за мен, защото аз си ги пускам. За малко ще да оцелея. О, не! Сега! То ме язди. Да, няма нищо. Това чудовище не Сега ще излета следващия път. Ти си достатъчно могъш да го управляваш. Да, бе. За какво тогава го карам? Гледай сега. Чакайте, че... То теб те кара, не ти него. Да, ама друг път. Това е модерно, има GPS, има автопилот. Гледай сега го пускам на автопилот. Чакай, владей са малко, Сега искам да видите, че това нещо може и да лети. Хук! Не мога да спечеля от тия помаци. Много ясно. Нищо няма спечелиш, подигравайте се в коментарите. Чо.